Някъде между склоновете на Пирин, Рила и Родопите времето сякаш е спряло. Разложката котловина, земя на тишина, мистерии и спомени, пази в себе си дъха на хилядолетия. Сред вековни гори и скалисти хълмове се крият руини на крепости, забравени пътища и сенки на древни селища, говорещи на езика на камъка и земята. Тук са минавали траки, римляни, славяни, българи. Тук са се водили битки, градили са се крепости, раждали са се легенди. С всяка разкопка, всяка разкрита стена, историята ни шепне истини, които времето е опитало да заглуши. Ние ще прекрачим вратата на времето, за да разкрием тайните на едно място, където миналото оживява под всяка стъпка. И тук камъните крият тайни за древни селища, процъфтяващ икономически и културен живот. Отправяме се към историческия музей в Разлог, където ще разкрием съкровищница от находки, свидетелстващи за съществуващата цивилизация преди хиляди години. Историческият музей в Разлог съхранява древни артефакти, свидетели на миналото. Съществуват ли много древни селища на територията на община Разлог? Разбира се, община Разлог е една уникална община, тъй като съчетава всички дадености. Тя е заселена още в дълбока древност нашата община, тъй като се намираме между три планини, точно на средата, между Рила, Пирин и Родопите в Разложката котловина. В самия град минават 4 реки, които ни прави още по-уникални по природа и дадености. И именно това е причината тук, по долината на река Места, да се заселват всички народи, които са живяли някога по нашите земи. Богатите климатични условия, минералната вода, планините, които осигурява защита, спомага за заселването на нашата котловина още в дълбока древност. Според археолози и техните проучвания, до момента имаме открити и регистрирани 83 обекта в община Разлог и има възможност да видим начина как са живели хората някога, да се докоснем до тези древни корени и да ги проучим, което ще бъде една добра основа за привличането на все повече гости и туристи в нашата община. Историческият музей в град Разлог е културен и научен институт, който издирва, изучава, опазва и представя културните ценности на Разложкия край. Музеят е част от поредица възрожденски къщи, които са обявени за паметници на архитектурата. В момента тук се съхраняват над 5000 експоната от различни епохи. Сред безценното богатство на музейния фонд се открояват колекциите от оръжие и старопечатни книги, традиционно местно облекло, произведения и инструменти на разложките майстори занаятчии. Изключително интересни са археологическите обекти в община Разлог. Откриваме крепости, могили, антични селища. Най-старото запазено селище се намира в село Елешница, което се намира близо до река Места, и там са открити първите къщи, които са били дървени, измазани с кал и с плет и изключително интересни по своята същност. Това е 6-то хилядолетие преди Христа. Тези къщи са проучени от археолози и днес има запазени от тях находки в музея в Елешница. Най-важното, от така най-старото намерено всъщност е в село Елешница, 6-то хилядолетие преди новата ера. При разкопки там е направен селищен музей. Сред важните открития на територията на село Елешница са парчета от глинен съд на 8000 години. Там учените са намерили древно селище, наречено Врата към Европа. Близо до град Разлог е открит случайно каменен гроб на тракийски войн от благороден произход. В него са намерени богати погребални дарове, оръжия като меч, копие и ножове, торкви, 2 бронзови фибули, железни веришки, апликации и глинени съдове. Гробът датира от 4 век преди Христа. Днес в историческия музей в град Разлог може да се види част от тракийския меч, наречен ромфея, от който в България са открити едва 10 екземпляра. Това е тракийски меч-копие. Ромфея го изписват, но и румтея, за мен това е
близо до оригинала. Рум е мъж, тея е богиня, това е богинята на мъжа. Носело се от, да го речем, рицари тракийски. Само 10 има намерени такива в България. Това са били най-висшите войни посветени. Това е дръжка, метателно, прободно, разсичащо, грозно, най-грозното тракийско оръжие. Обикновено и това, което обичат да показват за самурайските мечове, от глотката до върха на пръстите. Това е бащата на самурайските мечове. Намерен е в гроб в полето, източно от града, тракийски войн, 2 век, 3-2 век преди новата ера. И 2 ножа е имал с него и 6 торкви. Торквите са тия пръстени около врата. От келтите се знае, че ако има един пръстен около врата келтския войн, той е едва ли не безсмъртен. Той войн е бил гол. Интересно, че няма по костите наранявания. От кого умрял не е ясно. Няма и шлем. Нашия е имал 6 такива торкви. И е бил без ризница, без шлем. Торквите и ножовете са загубени. Това ни го върнаха от Благоевград. Най-важното откритие в последния момент заведох Илия Кулов и той го прецени като най-важното откритие в живота му. Късен бронз, ранно железо, някъде около Троянската война 1300 преди новата ера. Тракийска крепост, вероятно и град наоколо, в местността Катарино. И това е, както той го прецени, обекта на живота му. Огромно е. Прекрасни символи, там спирали. Друга значима праисторическа и тракийска крепост е Бресто. Възникнала е в края на къснобронзовата епоха през 13 век преди новата ера. Издигната е на самостоятелно възвишение. Акрополът на укреплението се е намирал на високата северна част на възвишението, а вътрешността на твърдината е била гъсто застроена. Сега това е подвижен олтар, тук са палили огън и отгоре се извършват приготвяне на някакви отвари, свещенодействия и така нататък. После съда се е чупел, за да не се използва вторично, не по предназначение от някой неграмотен. Това са също глинени съдове. Намерихме един от тия 1300 години назад и се оказа, по думите на Илия Кулов, първия подобен съд с дръжки. Тук също има разни символи, вода, земя. Тук можем да покажем и символи в керамиката, да ви направя къс разказ на най-хубавия ни съд. Най-развития занаят е бил гранчарството. И имаме тая великолепна изработка, това е крундир. Тук имам също отделен разказ. Това е съд за поливане, за свещенодействия. Каквото се налее в него, вода или вино, се освещава без поп. Тук имаме представа за космос. С това са поливали на бабите, тия, които са бабували на бабин ден, с светена вода. С това може да си направиш светена вода, да си направиш питка. Обреден хляб. Сега, като го завъртим така, правилно, с дръжката на север, тук има представа за космоса. Това е горното небе, слънцето, това е земята, водата, трите слънца. Слънцата са 3. Сутрешно, вечерно и обедно слънце. На север няма слънце, там е Дии. Светия Дух. Така че, като налеем водата и я изливаме, тя минава през майката, през отеца и през сина. И се освещава. Крундир, кор е корона, он е светлина, Ди е свети дух и Ир е широко. Би трябвало да се преведе като
широката светла корона на Светия Дух. Разлог е селище с богата и хилядолетна история. Проучванията до тук очертават обхват от около 9000 години. В периода от третото хилядолетие преди новата ера до 5 век, котловината е населявана от древните траки, дали на света Орфей и Спартак. Само в землището на град Разлог са регистрирани останките на 12 техни селища и останки от 21 обекта, според отчетите на археолозите.